Както виждате, тук съм наредил две коли. Мустанг и Мерцедес S-клас. Ще правим състезание. Тези коли ще карат много бързо. И така, която победи, ще спечели лъскав трофей. Играчка, разбира се. И сега, гледайте клипът. Както виждате, тук колите са наредени. Без дистанционно са, разбира се. Може да ви се струва клипът малко глупав, защото е без музика. И тези коли ще се карат с ръце. Но все пак може да ви хареса, не се знае. Сега гледайте състезанието. След 3, 2, 1 и старт! За кой сте? За Мустанга или Мерцедеса? Който мине линията и стигне по средата на стелката, той печели. 3, 2, 1, старт! Никой не е победил. Но вижте повторението. Пум. Както виждате. Леле, Мустанга още върви. Още върви. Вау! Мустанга стигна за тук. Поне до стелката. Но я вижте, Мерцедесът е разочарован, защото Мустангът го победи, естествено. Край.